съм БК201. Този епизод ще ви покажа една яка къща, която направих по мой стил, не съм гледал от никъде. В друг епизод мога да ви покажа как да я направите. Така. Гледате, ето така изглежда външно. Така. Тук малко лошо се получи, ама нищо. Това отстрани. И тук така прозрачи. Тук това е веранда. Как се да я раздвинем? Тук виждаме, тук чест. Тук печки и чест. Легло съндък, тук крафтинг тейбъл, тук нещо като диван или... Не съм го измислил още как да се казва, но ще измисля. Къде има историята? Тук печки и крафтинг. Тук enchanting room за 30 левел. Така това е лампи, това са лампи. Я пък на тая ръчка, ето светват. Тук тези честове са като често, няма нищо в тях. И ако харесва къщата, пишете в коментарите и пишете, ако искате да ви покажа как да я направите. Така, това бях аз и чао!